Аз си съм първи регистриран. Какво първия да си? Първия регистриран. Номера? Най-малък. Давай. Аз пък имам най-хубавия номер. Той го виж какво има на Европейския съюз. Ти с връзки ли са го взел този номер? А? Не, Те с са връзки не. допълнително поставени. А Даша не го е с връзки го взимал. Ти си? А Даш, кажи колко пари дай за номера. 1080 лева. Аз съм много в играта. Колко ги знам? Добре ще чакам. Че го е, аз теб чакам, виж. Здравей. Голямата ни. Аз ще модерен купър. Таман държа да го умей, добре, че покараш дъжд. Виж, пада в пепелче. Аз сега да взема безмасител да го напръскам и ти като си караш нагоре, Той ще му махне. ще се помива. Трябва да му сложим край на колата. Забрал мигача с тях. Абе, какво прави паднал мигача ли? Ей, голям шемет. Да даваме клещите. Един бутна и веднага намирам някакви проблеми. Да ще оправим това. Смятай колко наркотици принесъл този купър през Колумбия. И нещо трябва да фриктира, облечел. Зайчета ли ще принася? Даже му звъни какво правиш, бе, заварявам си мотора, вика. Зайчета принася вътре да му топличко. Где го намери? Той е райфъл ли? Какъв е този купър? Или... Еде го, че е райфъл. Италиански мотор и италиански купара. А прилявно и да се познава. Дили ли ги им комито? Его е. Всеки случай този отвори.